Това е история толкова приказна, че може да започне с имало едно време. Така че... Имало едно време в Алпите една лилава глава. Всички знаели, че тя е специална, но с какво? Смятането не й се отдавало. Нито спортовете, нито пък игрите. И тогава, когато всички най-малко очаквали, тя разкрила удивителната си дарба. Лилавата глава била наистина добра в сближаването. Ех, как само сближавала! И всеки път, когато ни побутва, тя ни подканва да покажем малко нежност. Билка, Осмели се да покажеш нежност.